Клуб щастие, комедийна пиеса. Опа. В ролята на Леля Берта Пападополо, Симона Богданова. В ролята на Мими, съседката Михаил Михалев. Значи съседката Мими била тук. Тази пак е дошла да изкопчи нещо от мен. Ту пари, ту друго, но този път нищо. Нищо няма да й дам аз на нея. Ми сега, ако ми се налепи на бурканчето от сладко от малини, а то на масата и през силужницата не го е прибрала, главата ще изкъсам аз на нея. Мими като дойде, първо на него ще се налепи. Нямам време да отида до кухнята. Берта, скъпа, гали съм те виждала, викам да не си пукнала, някак не боля да не си фанала, добре ли си? Добре съм. Ама ти какво криеш отзад, бе? Зад мене няма нищо. Ама аз виждам нещо. Как няма да виждаш цялото канапе зад мен? Не, чакай. Това не е ли бурканче от сладко от малини? Заповядай, да че е сладко, седни. Ама скъпа, аз нямам виличка лъжичка. Тинке, донеси на тая Мара. Да, Мими, лъжичка и чиника. То се е видяло. Какво се е видяло, скъпа Берта? Говоря за времето. Видяло се, че днес ще бъде слънчево. Ама ти никога не си се интересувала от времето. Да, ама днес живо се интересувам. Пак ли ще ходиш до оня клуб щастие? Кой клуб? Да, минавала съм един-два пъти от любопитство преди години. Иначе няма смисъл. Шефа каза, че ще ходя се питала за оня. Как му беше? Капитан Морян Драганов. Хич не съм ходила, пък и хич не ме интересува. Онзи капитан Моряк и тем подобно Драганов. Нека плува и се дави. От колко време се занимавате с театър? Аз се занимавам от 2 години. Аз от скоро, може би няколко месеца, 3-4. Какво ви е най-забавно в театър? Чувството на сцена, просто комедия, всички погледите на хората, техните усмивки към нас. Невероятно. И да изиграеш някоя роля. Каква е любимата роля? Моята любима роля е Берта Пападополос. Моята е Маргариди от Криворазбраната цивилизация. Къде играете? По принцип, Бургас. къде те поканят? Главно в Бургас. Като се събирате с приятели, карат ли ви да... От време на време. Да. Роли? От време на Главно време. монолог. Именно от време на време. Женски роли? Ти обичаш ли да играеш? Когато се налага, не са ми любимите, но да, готов съм да играя. Става да става забавно. Сериозни роли? Играете ли? Да, и още как. Какви? Аз в момента се подготвям за ролята на евентуално Ромео. Това е доста сериозно, наистина. Да, малко доста текст идва, но ще гледам да се справя. Просто, може би, най-трудна роля, която съм играл до сега.